Добър вечер, уважаеми родители, мили ученици, скъпи колеги, уважаеми гости! Дойде да открием времето, да открием новата учебна година на частно основно училище образователни технологии. Четвърта година поред. Започнали с 19 ученика, а сега с 114. Моля за аплодисменти за всички ученици, които се чувстват на дух на много положителна емоция, дух на много обич, дух на всеотдайно за раздаване към децата, която излучват нашите преподаватели. Благодарение на вас, уважаеми колеги, благодарение на вашия всеотдаен труд, на вашата обич, имаме всички тези ученици дошли по препоръка. Аплодисменти за целия преподавателски екип, за както особено ученици. Не случайно благодаря на колегите, защото, уважаеми родители, децата ви прекарват повече от годината при нас, отколкото при вас. И ако те не са обичани от всичките тези учители, те няма да бъдат в нашето училище. Уважаеми колеги, предстои ни една сериозна година с много повече деца от миналата, което означава много повече работа, много повече отговорност. И аз вярвам, че заедно с вас ние ще оправдаем доверието на всички тези хора, които са поверили децата ни. Мили момчета и момичета, днес искам да отправя едно специално послание към вас. Аз натрупах опит от това как се създава училище с малки ученици. Когато 2007 година създадохме гимназията и ми казваха: Мария, направи основно училище, аз казвах: не искам. Танковоболите са много. Ако знаех, че са толкова много, май наистина доста щях да се замисля преди да го лицензираме. Но не съжалявам, защото не съм сама, защото имам преподавателите, имам невероятен директор, имам хора, които обичат толкова всички вас, колкото и аз, и обичат толкова идеята ми за училище, колкото и аз. Това съвпадение на ценности, вярвам да ви го предадем тази година. И вие да бъдете едни успешни, малки момчета и момичета, които преди всичко вярвате в себе си. И надявам се, нека всеки да гледа към това един ден, да бъдете граждани на света. Да бъдете онези хора, които можете да си позволите да бъдете щастливи на всяко едно кътче от планетата. Знаете ли, мили момчета и момичета, кога човек вярва в себе си? Когато не чува тези, които искат да му кажат, че няма да успее. Когато не се поддава на песимистичните мнения. Само тези от вас, които силно вярват в себе си, че при успехи могат да успеят, те могат да имат много желания и да ги следват. Всички сте духали такова пухче, нали? И всички сте си намислили нещо да ви се сбъдне. Никога не спирайте да мечтаете. Никога. Защото мечтите са тези, които движат нашия живот. И когато вие вечер си легнете и затворите очички, представете си тези ваши очи, за да може да се изработи в съзнанието ви добрата мисъл и да я следвате. Кога обаче, мили момчета и момичета, малки, вече пораснали седмокласници, кога ви можете да сбъднете тези мечти? Не става само като затворим вечер очи. Магията не е толкова лесна. Необходимо е да си представим малките стъпчици, които трябва да направите, за да постигнете мечтите си. А тези малки стъпки означава да си поставиме една голяма цел. И аз много бих се радвала тази година с всеки един от вас, с вашите класни ръководители, с мен, с госпожа Николова, с нашия психолог, който винаги може да ви помогне, Деси Димитрова, да можем да ви помагаме да си поставяте цели и съответно да постигате тези цели. Следователно, мили момчета и момичета, когато човек има мечти, когато вярва в себе си, той е позитивно настроен. Вижте как изглеждат позитивните момчета и момичета. В тези лъчезарни очи и смях няма злоба, няма гняв, няма ненавист, няма завист. Искам всички тези качества да не съществуват между вас в нашето училище. Искам да отворите душите, сърцето си, очите си за доброто. Да бъдете толерантни, да приемате различните, да не отмъщавате, да се научите да прощавате. Ако имате нужда някой да ви помогне какво решение да вземете, ние сме на среща. Попитайте възрастните, защото ние имаме опита от пътя, който сме извървяли пред вас. Вярвам, че ще виждаме само такива лица тази година. И да вярваме още, че всеки от вас може да подаде ръка на някой, който се нуждае, вашето ученик,
и има нужда от вашата подкрепа. Мили момчета и момичета, искам да ви пожелая да бъдете на първо място здрави. Да бъдете много внимателни, когато сте в час, защото е необходимо да концентрирате цялото си внимание, за да научите всичко, което ние цяло лято сме подготвили за вас, докато вие сте били във ваканция. Много сме се трудили с целия преподавателски екип и аз съм сигурна, че тази година ние още повече ще изпреварим местата на външното оценяване за 7 и за 4 клас. Ако първата година ние бяхме на 130 място, защото започнахме за първи път, втората година ние минахме на 37, а с тази година си пожелавам да бъдем на минимум трето място на външно оценяване за 7 клас. Мислете му, момчета и момичета, отговорността е обща. И така, много бих искала да благодаря още веднъж на колегите, на вас, уважаеми родители, да си пожелаем една благополучна учебна година с много радост, емоции и удовлетворение. Разчитам и на вас, скъпи родители. Разчитам изцяло на вашата подкрепа. Искам да отправя един такъв призив. Хайде да се огледаме и да се върнем назад, какви сме били ние, когато сме били на възрастта на вашите деца. Нима не сте правили щуроти, нима в главите ви не са зараждали идеи, които така са вбесявали вашите родители. Нима всичко сте споделяли. Нека да бъдем различни родители. Нека да не повтаряме грешките на нашите родители. Нека да се огледаме в това, че пред нас имаме друго поколение деца. Аз често казвам, те са от друга планета. Тези деца са по-различни. Те научават нещата още преди ние да им ги кажем. Затова нека да ги подкрепяме, нека да ги разбираме. Бъдете готови да чуете за техните проблеми, за да можем да ги решаваме заедно. Само тогава ние ще имаме най-доброто училище в България. Сега искам да дам думата на госпожа Николова, защото има да връчат едни невероятни сертификати, които нашите деца тази година се постараха да изкарат. Госпожо Николова, заповядайте. Скъпи ученици, в края на миналата учебна година ученици от 2 до 4 клас се явиха на сертификатите на Кембридж. Тук сред нас е госпожа Светла Мавродиева, представител на университета Кембридж за България, която ще връчи сертификатите. Здравейте, Светла Мавродиева и представлявам университета Кембридж за България езикови сертификати. Аз искам да благодаря на госпожа Анзина, на директора на училището, госпожа Николова, които преди около година приеха предизвикателството сертификатите на университета Кембридж да бъдат представени пред децата на частно училище образователни технологии, да подготвят децата за това, да подготвят родителите, вас, уважаеми родители, с идеята, че децата им ще бъдат оценени от една независима институция и това е университета Кембридж. Адриана. Yeah.
Каделина. Поздравление, Каделина. Уважаеми учители, благодаря за вашето внимание.